Сентенция за благодарността. Когато бях овчарче и овците пася, бях много благодарен, макар и сиромах. Стой! Стоп! Стоп! Първо, никога не съм бил овчарче. Второ, и да съм бил, пак същата работа. Значи, много съм благодарен, че не съм бил овчарче. Но, ако съм бил овчарче, пак щях да бъда благодарен. Така че, човекът е склонен да бъде благодарен за каквото си иска и когато си иска. И също така е склонен да не бъде благодарен за каквото си иска и когато си иска. Ето това е.